Здравейте, ягодки! В момента сме при НДК, както виждате. И е 8.59, а в 9 светват светлините, защото в София има лунар, празник на светлината. Три дена и сега е последния ден. До един през нощта светът. И сега е последния ден, в който ще свети, нали? И аз си бях казал, че няма да дойда, защото тъпо ми се струваше, но сега минавах от тук. Пък беше 9 без 15, 20 някъде там. И слезах от трамвая и викам я направо да снимам за ягодките. И сега се включвам тук пред фонтаните да стане максимално красиво. Всеки момент ще светне. 9.00 ягодки. Всеки... Ето светва! Светва! Светна и... Ох, ако е това, просто ще се самовия, наистина. А те дори пак го изгасиха. А! Добре. Аз тук ще го снимам, защото това си ми е по-удобно да си хвана от там тролея, а не ми се връща нагоре. Ами, ягодки, то наистина се оказа пълната потия, не трябваше да идвам. Само вижте как свети. То това е пребледнело направо. Добре, всичко в България просто... Това е статуята на лъва също, между другото. Ами ягодки, от 1 до 10 му давам 1 от 10. Буквално ще му направя една снимка да го покажа. Ама не ми се струва окей, смисъл. Съвсем леко свети. Но... Тук на камерата се вижда по-ярко. А, пак го изгасиха. На камерата по-ярко се виждаше. Да, на камерата се вижда по-ярко, със сигурност. Иначе е по-бледо. И си тръгвам. Отивам и там на чешмите да пия вода. И е така. Ето и статуята на лъва. Лъва ще ви каже... Ще ви заведа до част от Берлинската стена. И то наистина това е част от Берлинската стена. Като ви го казвам, не е лъжа, сега ще ви покажа пътя. А! Майко, щях се оплета в някакъв капан, ли е това? Какво правеше това в жен? Така щях се отдуша. О, ягодки! Взимам си думите. Сега доста по-ярко светна. Ей! Къде, къде? Няма вас да сравни. Да, заслужава си да дойде. От 1 на 10 стана 5 на 10. Защото ми хареса, че светна по-ярко. Ето, ето, гледайте. Много готино. Нали? В момента вървим към Берлинската стена. И това много софиянци не го знаят, заради това аз в момента го снимам. Напряко. Не, между другото изобщо не минавам по прекия път, но сега ще минам по прекия път всъщност. Тук е фонтана. Както Каролайн е казала, софийските гейзери. Ето натам по... Там избухнал един фонтан. Има дето от метростанцията избухва по някое време. И ето, НДК свети. И може там да мина, но там ще ми е по-зловиколно. Ще мина аз през гората за по-кратко. Между другото, Дейно да Боксинг Кантелов, знам, че обича да идва вечерта тук на НДК. И силно, вътре в мен, силно се надявам да се засечеме. Защото в момента е вечер, аз съм на НДК. Ако гледате това, как беше, събравямето. А, да, там също има чешмичка, от нея ще пия вода. Да, а там по принцип има и водопад. Да, това искам да го зачетете към румтура на София. Го зачетете, нищо, че не е румтура. Румтура, още малко има до румтура, вие бъдете в готовност. Това е малко параклище. И от тук
точно от Берлинската стена, където отивам, стартира The Clashers Quest. Ако го знаете, мен съм в гората. Ах, колко уютно. Има ето една чешмичка. Изчакайте ме малко. Не ме обвинявайте. Бях много жаден. Нещо, че преди малко пих от другите чешми долу. Водата е полезна. И вие пиете вода. Задължително. Колкото и да се гълточите за вода, не е зле. Минимум по 2 литра на ден изпивайте. Това са го казали лекари, не го казвам аз. Междуто аз и мама от страна на водата сме коренно различни. Някакви кабеляци. Защото мама пие много малко вода, а аз се гълточа със супер много вода. Добре, от тук почна да клаша с кое сте. Тук раздаваха документите за попълване. И от тук тръгна да клаша с кое сте. Вижте как свети, аз не съм идвал вечерта. В момента стъпвам. Август 1961 година. 13 август и 9 ноември. Да. Ето една стена раздели Берлин, Германия, а с тях Европа и... Да. Това е Берлинската стена, ягодки. Не ви базикам, това е Берлинската стена. Сега ще я докоснем. Много е висок. Да, доста е. Ето тук се малко почна да се рони, но се радвам, че се е запазила толкова много време и я има в София. Да, доста е. Елате ме така да се докосвате до нея, защото това наистина е Берлинската стена. А сега отивам да си хващам тролея. Или трамвая да си хвана. Кое да си хвана? Тролея ще си хвана, защото аз съм мързел и не ми се върви от трамвая пеша. Дайте, паля се нагоре, се абонирайте за канала. Чао!